Очаквайте в Агрофорум. На рожден ден сме в Истанбул. Поводът – 5 години от създаването на българското представителство на френска семинарска компания. Ще ви заведем на Farm Progress Show – най-мащабната демонстрационна платформа в Югоизточна Европа. Канадски трактори и руски зърнокомбайни бяха представени на полева демонстрация край село Млада гвардия. Ще видим на опитни полета високомаслени и високоолейнови слънчогледови хибриди. Гледайте предаването Агрофорум по Агротиви.